уважаеми гости, дами и господа, на концерт, който ще проведе в рамките на 23-тото издание на конкурса «Музиката и земята». Днешната програма, като начало, ще бъде представен от романс от Бетовен, който ще бъде в изпълнение на професор Фулвио Тересини в акомпанимент на Елена Вълева и с който ще открием тази вечерния концерт. След това ще имам удоволствието пред вас в едно експозе да представя някои виждания за връзката на Бетовен с природата като феномен, който е трайно залегнал в програмата дългогодишните цели и задачи на музея и на все по-нарастващите идеи за връзката между човека, природата и изкуството. В този смисъл само ще подскажа, че Бетовен е един от редките гении, в които тия проявления са особено силни, подсказани не само, но обект на научни изследвания, а от друга страна с неговите непреходни образци, вече поколение наред, като най-свирения автор, ние се възхищаваме и съпреживяваме тези неща, за които нямаме слова и за които ние нямаме думи. В този смисъл аз искам да хвърля и някои виждания на редите забележителни учени, изследователи, музиковеди, литероведи, които години наред са дали своите оценки, своите анализи и които в дълг към човечеството посочват гения на Бетовен като един от водещите в смисъла на това, че Бетовен като създател на природно-музикални образци неминуемо е потопен в природната среда. Тоест, връзката между природата, човека и създаването на културния феномен все още неизяснен, все още обект на изследвания, наречен музика. Давам думата за несловесната вербална комуникация с професор Тулвио Тересини, изтъкнат педагог и пианист от Италия, който е чест гост на международното жури и е в акомпанимент на госпожа Балева. Благодаря. Thank you.
Благодарим за чудесното изпълнение. Още веднъж да се утопиме в атмосферата на безсмъртната музика на великия Томов Майстор. Сега аз ще продължа в опита си да разкрия връзката на гения с природата, като в своето следващо експозе ще акцентирам върху вниманието и другия поглед, малко по-страни от стандарта, в който винни музиколози или староведи през вековете се разглеждали в чисто литературен, емоционален план, са давали анализи, съждения и са възгласили върху творчеството като една духовна проява. В този свой поглед аз ще обърна внимание не само върху природата като природа, а и природата на музиката като феномен. И оттам, чрез медиатора, демиурга на звуците, как той в своите опити да пресъздаде своите виждания, чувствания, създава тези прекрасни музикални шедьоври, които ни ги завещава в безкорисно, безпрекословно отдавайки своя живот. Няма да бъдем справедливи, ако не отбележим, че в своят извървен творчески и жизнен път Бетовен става един апостолат, една жертва на собствените си неудачи, на своята собствена съдба, като че ли необходима обективност, за да създаде тези гениални произведения. Бих казал, че не е тайна, че повечето от произведенията, над две трети, той ги създава, като вече е лишен от своя слух. И това е част от това, което бихме в следващите така търсения бихме могли да изкажеме, защо е създал той, какво е търсил, как този негов вътрешен слух, това негово вътрешно чувство, преодолявайки страданията, е успяло да създаде тези произведения, които повечето от тях той никога не е чул на живо. Затова още от най-ранната си възраст Бетовен е свързан с природата, с обичта към нейното величие. Още от детството си той, роден в Бон, се разхожда край Рен, по бреговете и омагьосан от величието на реката и околностите. По-късно Виена се скита в околностите на града и спада в различни състояния, възхищавайки се от природата. Разхожда се по поляни, скали, гори. Това всичко формира в него богатите нравствени и естетически чувства и качества. Неговото възхищение, възторг, наслада, блаженство и всички тази богата сфера от настроение и чувство прозират и дават и богатото си отражение в творбите. Той остави значително число творби, но ако разгледаме неговата еволюция на творец, бихме казали, че е първият романтик. Той заявява сложната еволюция на приемствеността от една здрава виенска класическа професионална школа, чието той е един от водещите в тройката Хайден, Моцарт и Бетовен. И в последващата, да речем от втора половина на своето творчество, видните изследователи го приемат за първия романтик. Това безспорно е свързано и с природата, с романтизма, с неговата обща и музикална естетика. Бетовен през целия си живот се определя като живно търпящ хуманист, който е социално ангажирана личност, който с
своите републикански виждания, с поругаването на човека, с неговата нравствена неприкосновеност, винаги е откликвал в неговите произведения, наред с героични, патетични, бих казал, най-различни емоционални състояния, може да видим пасторалните звучности, бленуващите екстатични състояния, героичните мотиви на издигащия се човек и творец над страданието и великия хуманист, радейки за съединете се хора в името на общите цели, целите на еволюцията и на правилната посока на развитие на човечеството. Тези всички негови мотиви, условно наречени, са пронизали не само неговия богат живот, но са дали отражение в неговото творчество. Безспорно, ако разгледаме някои от неговите произведения и бихме искали да изпаднем в някои примерни подробности за подадената тема, бихме могли да кажем, че отделни негови произведения много ярко, така се чувства черпенето на вдъхновение от природата, които Бетовен влага в произведенията си. Освен това, което казахме за него като могъщ, непостижим, необятен, изпълнен с една вътрешна сила, с безграничните си така съзидателни усилия и с необикновените си импулси да и подтици за внезапните си така решения и постижения, които той ни оставя. Той е един от най-великите иноватори и създатели на така потикващи композиционното професионално изкуство доста напред. Безспорни са неговите заслуги в това отношение. И както няма сфера, в която човешка или природна, на която той да не е така повлиян и да не е отдал заслуженото, така и няма жанър или някаква форма, процесуална структура, в която той да не поставя нови проблеми, в която той да е иноватор. Той просто не е един професионалист, добре обучен от твоите учители, добре запознат, но той просто е един магиосник, който боравейки с художествените музикални изразни средства, се умява да ни свърже с възвишената пропорция на природата, с нейната хармония, с унеса на нейния покой, да потръбнем от нейната буря, от нейната привлекателна слънчевост, природата със своите лунни лъчи, с нейната светлина. Няма природен феномен, в който творчеството да не присъства на великия майстор. Бихме могли да кажем, че безгранична е силата на неговото изкуство и в така наречената пасторална звучност, в която той дава много примери, много характерен е така наречената шеста пасторална симфония, която е много от теоретиците, пък и видните изследователи на неговото творчество, категоризират като един велик химн на природата. Ако разгледаме дори нейната части, там ще видим, че първата част се казва пробуждане на радостни чувства в лоното на природата. Втората – сцена край ручене. Третата – весели компании на селените. Четвъртата – буря. Песента на овчарите е нейната пета част. Каква по-ярка илюстрация! Интродукцията, примерно, на първо действие на балета Съзиданието на Прометей, Бетховен пак когато заглавява буря. Това, разбира се, е повлияно като първо образ от Шекспировата трагикомедия буря. Ако разгледаме някои от неговите квартети, например,
квартетите, които са писани за руски император Александър I, на нощ отдавам по-неизвестни труби, или пък сонатите, първа за Александър I, пасторална, устремява се към звездното небе. Соната номер 3 рисува селска сцена, бита на мужиците, въвеждани в устрема народното веселие и звучат ритмите на хороводните песни. Концерта, но втората част на концерта, номер 2, например, клавирния ритон, се характеризира с един спокоен, поетичен израз за общуване с природата. Великият Ромен Ролан представя сонатата, посветена на Балщайн, наречена още Аврора, като една светла соната, която тече като бистър вода и представя най-упоителния екстаз в природата. Обажданията на птици отговарят едно на друго и се умножават, би казал човек, цял рояк птици, някой храст, цитирам Ролан. След това, като че ли душата вдъхва още веднъж с една нежна въздишка, която облегчава от всички грижи. Естествено, в такава кулминация и в такива природни моменти, аз бих искал сега да дам думата на следващото изпълнение, след което ще поговоря за феномена музика, за природата на музиката и за на автора, който, обладайки силите на своето професионализъм, се умява да се свържи с природния феномен. Благодаря. Сега бих искал на вашето внимание да представя изпълнението на един забележителен шедьовър, Лунната соната на Бетовен, в изпълнение на изтъкнутата наша пианистка и педагожка, професор Жени Захария.
Thank you.
Що е това музика? Каква е природата на музиката? Има ли връзка с природата на планетата Земя? И къде е мястото на гения? Един въпрос, който сигурно няма скоро да дадем пълнозначен отговор. Но една истина, че в историческия преглед и историческия развой музиката има хилядолетно развитие и в развитието на различните общества, в културната история на човечеството, тя е заемала различно място. Понякога такова, за което нямаме и сведения. От древни времена, ако вървиме по пътя на Куприната, бихме казали, че музиката има свой път на Куприната. Не само търговските и културни отношения са се развивали, но музиката е заемала особено място в социума на различните народи, на различните цивилизации. В древен Китай тя изпълнява дори организиращи социални функции. В Египет откриваме първата арфа, която е била обект на внимание само на жреческото съсловие. Да не говорим за нейните сакрални функции, които предават древните суфи песни. Да не говорим за величието на учителя песно и създателя на орфизма, учителя Орфей, който по нашите земи е оставил достатъчно артефакти, с който така имаме възможност да гадаеме или да предполагаме, че орфизма като една действаща и управляваща обществото философия и оттам социообразуваща функция е била призвана на аристокрацията, която е комуникирала чрез музиката по невербален път. Не случайно Орфей е могъл с лирата си и с силата на своят божествен талант да общува с животните, да внушава и на хората различни послания. Тук бихме могли да продължиме. От древния Египет да във всички области на човешкото развитие да стигнем до ранните прояви в християнска Европа, в която се появяват и първите образци на професионалното развито композиционно творчество. Тоест музиката, загубвайки своите функции на сакралност, на богослужение, на определени социокултурни задачи, които тя изпълнява, се стига до там да представлява един от светлите лъчове на християнската цивилизация и да се развие като един отделен клон на изкуството, което дава, разбира се, ресурджиментото в своите прояви. Какво бихме могли да кажем още за музиката? Музиката, с многото свои следователи и определения, тя е като човешка жизнедейност, която определено бихме могли да говорим, че тя е една духовна дейност, която се занимава с практическото духовно усвояване на света. За разлика от другите изкуства, музиката обаче има своя природа. Не случайно наричат, че тя е изкуството, което разделя битието от небитието, небето от земята. Нейната специфика и природа се определя и от това, че тя има своят натурален и културен аспект, за разлика от другите изкуства. Тя колкото е натура, толкова и култура. Това най-лече личи в народното творчество, което е традиционно музикално творчество, и което, вплитайки се в бита и душевността на хората, наред с танца, с магическите и други обреди, тя представлява един природен феномен в голяма степен, който поразява със своята простота, но и със силата на своето внушение. Тя представлява част от бита и душевността на хората, без които те не могат да живеят и от които те естествено съществуват. В този смисъл
И на Балканите, народите, които все още имат запазено културно наследство, обект на вниманието на ЮНЕСКО, са съхранили в себе си това богатство. Не е тайна, че българският фолклор има най-богатата ритмова природа на планетата. Тя твори, народният неизвестен творец е творил в толкова ритмични тактови размери, в които неколкократно по-малко са творили професионалните композитори. Тя е наистина феномен, за който ние наистина нямаме като българи познания, но може да се гордееме с нейната природна същност, с нейната пулсация, неравноделност, с най-велико достижение на човешкия дух, който все още ни оставено в наследство. Може би и заради това няма велик тонов майстор, който да не включва народния феномен, като метроритмична мелост и други музикални елементи в своите творчества. Било то от миналото, дори и Бах, за Бетовен да не говорим, стигайки до Стравински, който в палитрата от различни стилове и така минавайки в различни етапи на своето композиционно творчество, качели ще остане повече с своите творби, в които той втъкава по свой почерк и елементи от фолклора. Не бих искал да давам примери в това отношение, но тази позиция, че фолклора е част от природен феномен, означава защо и професионалният поглед на личността, професионалният композитор се обръща и към фолклора, защото той чувства в нея тия стимули, богати възможности, тази нейна вечна същност и природа за разгръщането и в личен план. Българският народ се е сродил с песента, както казва великият от братя Миладинове, и пее от люлката до гроба. Това е една естествено състояние, а при Бетовен създаването на музиката е било толкова естествено и неговото страдание, неговите полети на фантазията, това е било част от неговия живот. Бих казал, той е мислил, като е композирал, той е живял, като е писал музика. Последните изследвания за музикалната природа на музиката, която в много, да кажем, различни религиозни, духовни доктрини, тя е поставена в особеното място на нейната божествена същност, нейната сакралност. Различни трактовки и така определения говорят за нейните послания и отправят с повторения през вековете нейната формообразуваща същност, нейната роля за развитието на човека. Последните си изследвания в видимия и невидимия свят, ако приемеме, че светът е една сложна система от вибрационни структури, ще излезе така, че ние, живейки в света на своя петсетивен свят, сме потопени в света на видимото и невидима вибрация. И в това отношение бихме могли да кажем, че се появиха не само ландскейпа, а саундскейпа. Появиха се различни научни изследвани области. Напоследък космични станции чуха и гласа на Земята, на магнитосферата. Има природни резервати в Хималаите, в Северна Италия, които слушат музиката на растенията. А нашите привилегии днес, тази вечер, да отбележим, че има музика и на кристалите. Това е една древна традиция, в която кристалите, както и музиката, се служили на онзи висша аристократичен кръг от издигнати люди с друго ниво на съзнание и се изпълнявали богослужебни цели. А представете си, в тия измерения невидими, как видимият наш свят влияе в другите сфери. За такива сфери и влияние говоря още
ако дръпно стъпите горе за хармония на сферите. Сигурно много неща не знаеме и с нашите действия неблагоразумни на планетата. Влияеме много дори и с неволните си и с виртуални и други прояви, влияеме много негативно, без да си даваме ясно съзнание, че нашите действия във всеки един момент се отразяват в една или друга посока, негативно или позитивно. Едно е ясно, че трябва да се чуе гласа на разума, че трябва посоката на тази материална култура да бъде сменена. Трябва да се появи новата музика. Музиката, която би облагородила и би дала нови насоки на еволюцията, а не нейното принизяване до едно ритмизирано повторение, до подменяне на нейния ценностен компонент, до притулване на мястото ѝ, което тя е имала и винаги е играла в развитието на обществото. Къде е мястото на гения? Може би поради това, което говорихме и представихме, че със своята собствена съдба, със своята белязаност, Бетовен е, освен че е един превъзходно овладял професионални умения, той се появява в своите ранни прояви като велики импровизатор. Ученик е на световно известни, на известни композитори. Той създава в себе си представите още преди да оглуше на един автор с пълно професионални нагласи и умения на съзнанието си. И по-късно след вече първите прояви на неговата глухота и след невъзможността да има външно сетивно възприятие, Бетовен очевидно, както говорят най-новите изследвания, започва да работи със своят вътрешен слух. Това е илюстративно казано, това е дейността на определена мозъчна дейност, която там се извършва така наречената музикална алхимия. Там е тайната на творческия генезис в конкретната личност. Това, което е направил Бетовен, никой не може да направи. Може би някой друг, но не глух. Конкретният случай е този. Бетовен е най-близо до природата. В този етап от човешкото развитие той ни е оставил тези образци. Той е най-свирният композитор и така или иначе ние не може да не се преклониме пред гения на това възвишено, екзистенциално, бих казал трансцендентално, музикално слово. Благодаря за вниманието. Сега на вашето внимание Фулвио Торосини и неговата колежка. Чуваща ви представят безсмъртната пролетна сонатата от Бетовен. Заповядайте.
Благодарим за чудесните изпълнения. С това слагаме финала на тази наша среща. Бих искал да се надявам, че има за вас вече удоволствие. Утре от 10 часа бих желали да ви поканиме на открития конкурс «Музиката и земята», където таланти от България и от чужбина ще представят своите възможности. А от 18 часа отново ще споделим някои мисли и съждения за Бетовен и природата и ще чуем чудесни изпълнения на Бетовен, изпълнения на професор Шантал Стилени и Анатолий Кръстев. Благодаря.